мода. Ще ви срещнем с Венета Райкова. Може би не тази Венета Райкова, за която се досещате, а друга Венета Райкова, която прави много хубави облекла за дами, рокли. Ето сега ще ви ги покажем и след което започваме разговора. С която жената заявява силното си присъствие и концентрира вниманието върху себе си. Символ на равновесие, сила и просперитет. Рокля иероглиф. Това е роклята с най-много злато, символ на успяната, независима, материално стабилна жена. Привлича успех, блясък и слава. Рокля шевица. Дрехи, която носи в себе си мощта на слънцето, претворява баланса между доброто и лошото, символ на концентрация, власт, интелигентност и великодушие. Рокля мрежа. Рокля за защита от лоши влияния, въплъщава несломимия дух, подсилва дипломатичността, балансира напрежението, привлича успех и победа. Роза. Рокля, която символизира дървото на живота, богинята майка и непрекъснатия кръговрат. Символ на изобилие, авторитет и благородство. Детелина. Това е рокля талисман за здраве, с която късметът е неотлъчна част от живота. Символ на дълголетие. Ето това са част от 10-те рокли на Венета Райкова, които бяха представени на тази годишното издание на Златната игла. Госпожо Райкова, добро утро. Добре дошли в Европа сутрин. Здравейте. Да казвам ли дизайнер или да не казвам, защото знам, че вие не обичате да ви отъждествяват така. Точно така. Предпочитам автор, не дизайнер. Някак си твърде съвременно дизайнер в сравнение с това, което правя. Защо това не е ли съвременно, което правите, използвайки мотиви от нашите предци, които са влагали в тогавашните облекла и сега в съвременните линии? Именно. Те са правили, те са творили, те не са дизайнерствали. Затова предпочитам творец. Затова, сега очевидно има интерес в тази посока. Пазара как гледа на едно такова творчество? Вие в момента вероятно сте с нещо ваше. Да, точно така. Как гледа пазара? Хората са очаровани. Аз съм изключително доволна от това, което виждам в очите, защото то е оценка за това, което съм направила, което съм вложила и как то се харесва и приема. Все повече се търси, все повече се харесва. Имате си собствен бранд. Точно така. Бранда е Мемемор и обяснявам. Бранда е символ на отново на българското, такава каквато е идеята в самите дрехи, защото съчетанието на името, на логото, изобщо концептуално е съобразено с българската символика и отново с шевиците. Добре, насочихте разговора на там. Тогава да ви питам, вие следвате ли тази линия на шевици, на цветове и на... Трудно ми е да намеря подходящата дума, защото не съм наясно с някой от наименованията в модата, но все пак преди време, знаем, хората са използвали, поставяйки шевици или цветове на точно определени места на облеклото, тяхното енергийно значение за предпазване. И това нещо, проучили ли сте го и влагате ли го във вашите дрехи? Точно така, страхотен въпрос, благодаря за което. В началото, в много-много древни времена, са се ползвали само символи, изключително простички символи, като точки, като чертички. С течение на времето човека еволюира, затова добавя и цвят. И говоря съвсем така генерално, не само за България. Обаче българите еволюираме в три кольора и добавянето на бялото, зеленото и на червеното. Начинът по който се съчетават символите и цветовете е нещото специфично, което е характерно и типично за българите. Ето как се ражда точно нашата шевица. В последствие
бродирането, везането всъщност е въпрос на умение, на талант на човека, който го прави. Тоест, много красив резултат накрая. И това, което исках да покажа, е всъщност значението и смисъла в шевицата. Той е да подпомага, да подсилва, да насърчава доброто, да разказва истории, да прави благопожелания. Всичкото това нещо в моите дрехи е съчетано, обаче като не се концентрирам върху личната история на човека, защото преди бабите са записвали този род, има две дъщери, двама сина, оттам има поколение и така нататък. Аз пожелавам общо личностно благоденствие, здраве, късмет, не на персонално ниво. Чрез мотивите, които влагате точно в така. Дрехите. Що за дами предпочитат такъв тип рокля, облекло, най-общо? Най-общо дамите, които държат на себе си, които добре се познават и които просто искат, как да кажа, да заявят, които са достатъчно сигурни в това, което вярват, мислят и правят, и искат да им бъде обърнато внимание. Къде обаче могат да бъдат ползвани? В каква обстановка? Виждаме, че за Европа сутрин идеално се получава, връзва се. Обаче дамите къде могат? Ежедневно, на работа? Въпрос на комбинация с другите аксесуари или обувки е да бъдат използвани и за бизнес срещи, и в ежедневието за... Аз лично съм привърженик на спортно-елегантния стил, така че дори някаква обувка не на висок ток е много подходяща за тях. Тоест, където искате, там можете. Добре, ето сега колегата, господин редактора, се оказа провокиран от това, което коментирате. Вероятно е решил да направи подарък на съпругата си и се интересува дали по някакъв начин повлияват на емоционалното състояние на жените, които носят вплитането на тези шевици. Определено. И ще се върна и на въпроса ви от преди малко. Всеки цвят, всяка бродерия по дрехата е позиционирана на място, на което трябва. Тоест, точно за подсилване на правилното място, да го кажем така. Когато човек носи дрехата, той е в... Тоест, дамата. Той е в състояние на енергичност, на сила, на... Усеща се добре. Тоест, трябва да се усещаме добре вътрешно, а роклята само подпомага това, което е вътре в нас. Това усещане. Направи ми впечатление, поне от ревюто, което прегледах и аз набързо в поредното издание на Златната игла. Мотивите, които вплитате, цветните, шевиците, те са обикновено в лицевата, предната част на роклята. Отзад, защо ги оставяте изчистени? Ами не навсякъде са изчистени, отзад са по-скоро незабележими за окото. Защото визията винаги е отпред това, което виждаме, но не означава, че не съм сложила нещичко и в гърба. Още малко ми се иска, понеже сме се срещали и с други ваши колеги, които обаче не се притесняват да се нарекат дизайнери, които също работят в това поле. Вас какво мислите, че ви отличава като стил на работа и като начин на мислене по аранжирането, ако щете, от тях? Ами, това, което ме отличава, е, че залагам на една тема, която много актуална напоследък, а именно духовността. Съчетавайки я с българското, искам да кажа, при мен нещата са, българите са духовен народ и го казвам по своя начин. Другите дизайнери акцентират по-скоро само на външния вид. Започвате обаче от детски облекла. Да, започвам от детски облекла. И защо сега за облекла за възрастни? Спряхте ли въобще с детските облекла? Да, при тях едни такива мотиви, мисля, че са идеално, перфектно решение. Винаги може да довършиш нещо, което си започнал. По принцип, с детските облекла пак нещо не беше съвсем както го търсех, както го усещах, както исках да бъде. И това в комбинация с непрекъснатите разговори с приятели и познати, които се съсредоточаваха върху
недоволството от живота, недоволството от държавата, недоволството от това, което им се случва. И конфликта, който имам аз със себе си, аз съм слънчев човек, аз съм позитивен човек. Все се чудах, абе, как на другите не им се случват нещата или защо непрекъснато трябва да се оплакват. Това беше стимула да покажа, че човек трябва да е позитивен, нагласите да са такива и нещата да се случват по-добре. А за напред нещо за нас, мъжете, да очакваме? Разбира се, да. Да, съвсем скоро, надявам се. Благодаря ви. Успех. Венета Райкова.